Дами и господа, този поздрав е направен от темнешевката за нейния съпруг Ежо Мерета и за техните 4 лъвове Милю, Алито, Валин и Меко от Средец специално. Ако е шефка, ке банка си, не айде ми пенем, не пабардан, но Средец те чавенца. Душманен мударел, айде брат ми Галин, Тусиян, Биг Бос, о мекото сърце, о милиото думо, о Алито Пико, вали гърмина Ежо и емне се им върви, айде брат ми Ежо, Пабардан и България те чавенца. Айде, Ежо, най-големия съвсем нето, убиваш, мачкаш, разбиваш. Вали гърмина, Ежо, Мерета все му върви, той е постигнал всичко, би има жена, къща, палат и най-красивите деца. Yes,